ще ви покажа как да си направите интро като на San Andreas. Но ще използвам клипче на GTI F трейлера, което е, и музиката на San Andreas. Така, но тук обезпечаваме си GTI F, но по-хубаво е сега в началото да я направим със звук. Аз малко съм изрязал от клипчето, разбира се, и съм направил тук малко разстояние от старта и нека започваме. Така, след разстоянието малко от старта и е тук и започва клипчето. Качваме на Pen Tool, селектираме част от изгледите ми, тук направих една грешка. Ако се чуете как връщам назад, Ctrl и Z. Това е като да цъкнете Ctrl и знаете, че ви се появява ето Select Tool. И така, нека изберем ето тук една част. Разбира се, ви използвате което искате видео. Ето така. Тук малко не ми харесва. Така. И вече сте готови с първото видео. Само трябва да настроите къде му е края. Разбира се, защото не може просто така да стане. Извинете, аз не настроих как трябва видеото, защото няма много място за работене. Що е не ми трябва много, защото това е интро. Така, това не го падате. И е тук, на края на клипчето, изрязвате. И така, нека добавим и един текст. Ето тук малко правим така, значи текст. Цъкаме текст и тук цъкаме, примерно да напишем GTI F. Добре, ще го сложим ето тук и както виждате текстът ми не е както трябва. Ето тук малко преди края на клипчето ще го настроя. Ето така. И вижте как се получи клипчето сега. Аз сега махнах аудиото и без това просто сега ви покажа как стана до сега. Само да се обработи файла и ето, вижте, това е самото клипче, което стана до сега. Ако искате да си го скъсите, ето просто това го мърдате и то до дадена точка от вас клипчето ще спре. Така, значи, нека се опитаме да махнем една от маските, всъщност всичките маски, но постепенно. Така, нека цъкнем на Layer, New и Solid. Значи, изберете си черно, Make към Size и цъкате на OK. Значи сега, Black Solid, слагаме ето тук и ето тук. Всъщност, през цялото време е това. Всъщност дайте да си доближим малко, за да е по-удобно, че когато няма клипче. Така, нека го сложим долу и отиваме на клипче. И примерно ето тук искам да махна ето този Pen Tool и дайте малко по ето така. Ето точно тук искам да махна този Pen Tool. Не, сега. Ето така. Тук ще махнем първия Pen Tool. Ето и как да го направим. Ето тук отваряте си маски, първата маска и слагате на Keyframe на Mask Opacity. После отивате напред и Mask Opacity го слагате на 0. Всъщност дайте да го направим малко по-така, защото не е много удобно и няма да стане както трябва.
Mask Opacity 0. И така, след малко, нека отидем и на втората маска. Ето тук. Втората маска и Mask Opacity. Отиваме малко по-напред. И тук точно накрая си скрием цялата маска. Значи сега, нека го върнем в началното състояние, да махнем и тия. Всъщност да ми е по-удобно. Така, така. И ето, да видим как стана клипчето. Ето така. Вие, разбира се, може да направите и по-хубав ефект на Mask Opacity, защото аз сега не го направих точно перфектен ефект. И така, разбира се, цялото интро не може да се състои от едно клипче, затова отиваме малко по-напред и слагаме още един път. Слагате си го точно на място. Така, така, така. Аз ще направя две клипчета, но всъщност вие направете доста клипчета, за да се получи вашето интро доста ефектно. Аз сега, защото правя туториал и за това няма да правя много клипчета, че знаете, не се прави две клипчета сложите на интрото и то е готово. Не се прави така. Така отиваме по-назад. И сега хоп, слагаме го тук и док свърши. Ето тук. Хоп. Слагаме го по-напред. Тук няма нужда да слагам никаква маска, защото и не ми трябва. Така и така. Ето тук. Вижте как се получи. Малко лагна последния път, но няма нищо. Вижте защо го правя този момент. И така, нека отидем и тук. Добре, дано този път да не стане нищо. Да. Този път забравих да изключа аудиото. И така, като цяло това беше от мен. Благодаря, че гледахте. Разбира се, увеличете интрото. И дано да ви хареса от мен. Голото на 300. Чао!